Господин Челенгиров, благодаря, че се съгласихте да отделите един час от времето си за нашите изворчани. Какво прекъсваме с това интервю? С какво се занимавате сега? Още едно малко допълнение към книгата за църквата. Бяха вече приготвил, когато видях в първата част една моя бележка и даже най-напред я махнах, че бях сложил към края вече на текста, се занимавам с символиката на православието и слагам с отправка, бележка за отправка, че по въпросите за символиката на кръста ще дам едно приложение. Аз бях написал почти готова тази книга и остава само да сглоба още нещо и тя ще влезе вътре. А пък още едно допълнение правя към едино същен и подобно същен, където става въпрос за разрушените църкви. И давам едно допълнение с картинки накрая. Паметници на изкуството, архитектурата, предимно мозайки и стенописи по нашите земи, в фрагментарно състояние, на които всичките личи, че са били замазани или унищожени преди края на 6 век. Включително няколко мозайки, много ценни от Солун. И имам много хубави цветни снимки на тях. По времето, когато аз бях в Солун, току-що бяха разчистили някои от тях. Те са с символика, която не отговаря на православието. Някакви конкретни примери можете ли да посочите? Да, имам ги тези конкретни примери. Даже вече са над 30 картинки съм добавил, таблици. И накрая сега реших, след като дам всички тези фрагменти, независимо, че някои от тях не са на нашите земи, както например в Солун. От Солун е също част от Илирик. Мозайки, подови мозайки, фигурални, стенописи. И както ви казвам, на всичките личат следи от мазилката, която е поставена върху тях. Включително охридските от Света София. И накрая ще дам, не знам още колко, между 6 и 8 картинки искам да дам, неунищожени мозайки, стенописи, Равена. Как са изглеждали нашите църкви преди да бъдат разрушени. Аз давам 4 реконструкции от Юстиниана Прима, които са страшно впечатляващи, но това са все пак реконструкции. Докато в Равена са запазени оригиналите. От тези оригинали вие знаете, например, за Юстиниани, за жена му, нали, големите мозайки. Но искам да дам и няколко общи снимки, цветни, разбира се, на интериорите, как са изглеждали тези църкви. Имам един въпрос изкуствоведски. Имате ли представа дали мозайката, изобразяваща Юстиниан, представлява своеобразен портрет на управда Юстиниан, дали обликът е поне приблизително верен с действителния, или е просто някакво изображение, символичен? Не символизират, защото се вижда и неговия ръст, който не е бил много висок. Да, и леко закръглен, и лис го описват. Широка му е главата, която отговаря на моята представа за него, нали? Имам впечатлението, че те са правени от хора, които го познават. И ако погледнете още веднъж моето писание за неанонимната историята на... Тайната история, преписвана на Прокопий. Там имаше едно описание, как изглеждал Юстиниан. Вика, ще тръгнете по тази улица, ще видите портрета на кой си римски император. Така е изглеждал. Работите и по книга за Свети цар управда Юстиниан. Докъде сте с нея? Стигнах там до 2 много обширни въпроса. Единият е славянското нашествие, в кавички. И нали ви казах, че имам последните страници вече на книгата. Но това е моята книга, не е книгата, на която вие работите. Така че вие спокойно можете да се довършите и това е по този въпрос. Нека оставим книгата, по която аз работя, за изненада.
Силно се надявам, че вашата книга няма да я оплаши някакво си славянско нашествие, което, както вие най-добре знаете, е един мит. Все така се случва. Някои неща започвам и стигам до някакъв момент и ги прекъсвам. Същото нещо беше и с символът на кръста. И него искам по този начин да го довърша. А в него намерих някои много интересни математически проблеми. Това е един много интересен материал, руски, от техни геометрици и математици направени. Те почват отгоре надолу. Проекциите, като най-долната проекция е точката. Преди нея е кръста, над нея е равностепната пирамида, след това е тетраедърът и така нататък нагоре. Аз задавам въпроса, не е ли започнало това по обратен път? Точката, която се разширява в кръст, в двоизмерното пространство се разширява в триизмерно, триизмерното в четириизмерно и така нататък. Но това е много интересно, се показва с геометричните фигури. И тези чертежи са направени фантастично хубаво, цветни от руски автори. То ще бъде вече като последната част символът на кръста, че той е най-старият символ. Нали? Започва от най-стари времена и аз почти имам завършена даже. Имам кръстът по нашите земи, в нашата страна, а другото е в късното средновековие и съвремието по света. Когато имам още малко нужда да сглоба няколко картинки още. Там е мястото след първите символи и на Карановския кръст, Карановския печат. Въобще тези неща се събират на едно място и не е... При положение, че ще се печатат на интернет, може да се направят цветни колкото щете. Но все пак гледам да не претоварвам много с много материали. Сега ни разкажете за новата публикация, тази за така нареченото византийско изкуство. Кой ви подтикна да пишете по тази тема? Поводът за тази нова публикация беше, като си преглеждах старите текстове, намерих пълния текст на един доклад на български език, който първоначално беше изнесен на немски език в Германия и изнесен пред изкуствоведческото общество в Западен Берлин. Заглавието беше произведение на византийското изкуство от 10 до 12 век в България. По това време, това беше точно преди 35 години, в Европа започваха да откриват наново византийската култура, византийското изкуство. До 65-та година, 965 година, почти нищо не се знаеше, почти никакъв интерес нямаше, докато са откри точно 65-та година една голяма изложба от ЮНЕСКО в Гърция, в Атина, византийското изкуство, европейско изкуство, и оттам започна интересът на изкуствознанието. От много страни започнаха да се представят материали, които се намират от този период по един или по друг начин попаднали на Запад от византийското изкуство. Някои от тези изложби минаха и през източен Берлин. И даже в източен Берлин имаше една голяма конференция международна по този въпрос, след като минаха българската, изложбата на българското средновековно изкуство, изложбата на грузинското средновековно изкуство и на сръбското. И на тази конференция аз не изнесах никакъв доклад, понеже това съвпадаше с последната фаза вече на предаването на моята книга за българското християнско изкуство. Но се намесих в дискусията и водих много ожесточен спор с руската делегатка Алиса Банк, с която след това станахме много добри приятели. И един от резултатите на тази конференция беше, че по това време започнаха да излизат на яве и някои произведения на византийското изкуство в Грузия. Или по-точно произведения, за които грузинците претендираха, че са от техни майстори направени. И това беше и темата и на моя спор с
Алиса Банк. 35 години след написването на този доклад, който при това изнесах и в София пред Археологическия институт, средновековният отдел, единственият, първи и последен доклад, изнесен от мене в тази секция. 35 години след това, всичките неща, за които оспорвах в сведенията, които се дават в българската литература за тях, продължават да се представят по същия начин. И това оправдава отпечатването сега 35 години по-късно на същия този доклад. Но, тук още една малка скоба. По това време, преди 35 години, такива доклади се изнасяха с прожекции на диапозитиви. Аз, разбира се, имах диапозитиви за всичките тези предмети, но те не можеха да се публикуват в този вид, както бяха направени. С новите възможности на дигиталната техника и с интернет може да се направи една книга, вече не една статия, една цяла книга, в която всичките паралели, за които се посочват в текста, да бъдат представени с хубави, цветни, впечатляващи снимки. И използвах тези възможности, при положение, че имам достатъчно богат фотоархив за българските паметници, или по-скоро произведенията на изкуството, които се намират по един или по друг начин в България, и съответно много други материали за чужбина. И в резултат на това нещо се получи една книга с много цветни илюстрации. В нея засягаме обаче и един друг въпрос, който преди мене никой не беше поставил. За съдбата на някои български паметници, художествени паметници, за които знаем или не знаем нищо, а за някои знаем нещо, но не знаем за тяхната по-нататъчна съдба. Преди малко казах за паметниците на грузинската култура, грузинското златарство, които едва от края на 60-те години започнаха да се появяват в цветни издания и в чужбина. За мен беше много интересно, че имаме от историческите извори сведения, и то от първа ръка сведения, за някои паметници на изкуството, които са намирали в България. Или конкретно в случая, от завещанието на основателя на Бачковския манастир, имаме описание на голяма част от съкровищата, които са се намирали в основанието от него манастир. Описани са съвсем подробно. Между тях са и няколко икони, и за мен беше много интересно, като изхождайки от това описание и като прегледах паметниците, които се намират днес в Грузия, се оказаха много допирни точки. Някои от тези икони явно, че са били пренесени от Бачковския манастир в Грузия, и тези примери ги давам в моя доклад и посочвам откъде идват и как, по какъв начин идват. И там е вече един много интересен друг въпрос, който също ме е вълнувал почти всичките 60 години, с които се занимавам с изкуството на нашите земи, въпросът с Бачковския манастир. След малко ще се занимавам малко по-сериозно, ще кажа няколко повече думи за Бачковския манастир, но сега за тези икони. За първ път се оказва, че имаме от описанието на тези паметници в устава, типика на Бачковския манастир и завещанието на неговия основател, с снимките и описанието на унищожените в Грузия икони. Има и такива. Даже една от тези икони, за която имам всички основания да твърдя, че е пренесена от Бачковския манастир и се е запазила почти до 1870 година, една-две години преди това, идват русите, я взимат я, претопяват, тя е била златна, претопяват я, а златните медальони се разпродават по различни колекции. По същия начин се процедира след революцията с една друга от тези икони, която също е била от Бачковския манастир. Имаме описание на нея, докато от първата
имаме запазена и снимка, която е правена преди 1870 година. И може много добре да видим как е изглеждала тази икона и от кое ателие произхожда и каква е връзката с константинополското изкуство. Това прави целият този въпрос не само криминален, но и много интересен за нас. И открива някои неизвестни страни на нашата култура, на нашето изкуство. За мен е много важно, за да разберем кои наши паметници можем да наречем български и кои византийски, да направим съответното диференциране. Повод или по-скоро резултат на това диференциране беше този доклад. И след него нататъка вече мога да си позволя да кажа по-определено за някои паметници на монументалното изкуство, икони, живопис, стенописи, мозайки и връзките му с византийското изкуство. Ще напомня само, че в историята на изкуството и по-специално в материалите, които се отнасят за нашите паметници, които са признати за част от световното художествено и културно наследство от ЮНЕСКО, от покровителството на ЮНЕСКО, българските учени за тях дават сведения, че те не са български, но че са византийски. Тук ще направя още едно малко отстъпление. Това беше повод преди година и половина да публикуваме една книга за ивановските стенописи, за които също, както за Бачковският манастир, съм се занимавал повече от 50 години. При ивановските стенописи можах да установя, че е направено напълно съзнателно престъпление от най-големия по това време византолог Габриел Мие, който посещава заедно с Мавродинов около 1935 година, даже имаме точната дата, когато посещава ивановските стенописи, вижда изображението на дарителя и унищожава втората част от името му. Остава само първата част – Йоан, и той го тълкува като Йоан Александър, а не Йоан Асен. Но се оказва, че е направена една снимка, на която личи този надпис преди да бъде унищожен. И на този надпис се вижда вече истинското име – Йоан Асен. Това е един от многото примери по какъв начин се манипулират паметниците на нашата култура, по какъв начин се манипулира нашата история. Тази фалшификация, това умишлено злодеяние е направено с цел да се представят стенописите за по-късни, нали? Отколкото реално са. Така ли е? Да изглежда с 130 години по-късни. И тази манипулация се прави с такава цел, но и с помощта на един български учен, който по това време набира скорост и в следващите години ще стане най-забележителният представител на нашата средновековно изкуствознание – Никола Мавродинов. В този случай с ивановските стенописи имах редкия случай да притежавам два документа. Единият документ е интервюто, което ми дава пред един български вестник. Този вестник се намира все още в някои български библиотеки. Става въпрос за 1935 година. Аз можах да си снема фотокопия от него. А второто нещо беше, че намерих снимка, по-скоро копия от снимка, защото снимката се оказа, че е била специално също унищожена, на която се вижда изцяло надписа. Но даже от растеровата снимка, от копието, както е отпечатана тази снимка, може да се види ясно, че второто име на дарителя е Асен, а не Александър. От друга страна, макро снимките, които аз направих на това място, и преди мене един друг фотограф, Николай Попов, на тях се вижда също много ясно как е изчегъртано името и как, въпреки че е изчегъртано, личи отдолу кои са били буквите. Този случай съм го описал подробно в моята книга за ивановските стенописи, която излезе преди година и половина. В списание "Историческо бъдеще" излезе една журнална версия на тази книга, също с илюстрации, със същия текст, със същите бележки. В интернет от извора е
поместен пълния текст на тази книга, с цветните и черно-белите илюстрации, преди месец, е вече и на един световен форум, портал, скрипт, откъдето може всеки да чете и да свали свободно цялата книга. Как реагираха колегите ви, историци и изкуствоведи, на данните, които изнасяте за фалшификациите и грешното датиране на ивановските стенописи? Интересно, че до този момент, година и половина след излизането на книгата, няма абсолютно никакви реакции в българската наука. Макар че статията беше публикувана в едно официално издание, пак ще повторя заглавието, Историческо бъдеще. Това е изписание, което е под покрива на Института по история при БАН, излиза в 1 до 2 книжки годишно и също е достъпно и в интернет. Обяснете, моля, кой и какво печели от тази манипулация? От смяната на реалния ктитор Иван Асен с по-късния Иван Александър. Аз съм описал подробно. Тук в този кратък разговор трудно мога да развия добре тази тема. Подробно. Габриел Мие по това време е най-значителният, най-известният и общопризнат изследовател на византийското изкуство. Женен за гъркиня. Казвам го съзнателно, защото има известно значение и това нещо. Както се казва по българската поговорка, от дека жената, оттам родата. До края на 19 век той преподава в Френския институт, академия в Гърция. След това се преселва в Париж и завежда главния, най-големия архив на византийското изкуство. Той идва в България и посещава ивановските стенописи непосредствено преди поредния византоложки конгрес, който малко след това се провежда в Италия. На този конгрес основният доклад е на Мие. И с него той иска да докаже, че италианският ренесанс произлиза от гръцка Византия. За него българското изкуство не е познато. Той пише основните трудове по история на архитектурата, без да е посетил, както казах, чак 35-та година посещава България за първи път, без да е посетил България, без да има представа от нито един от нейните паметници. Сред целия научен свят съществува тезата, че в България не е имало никакво християнство до 865 година. Че са дошли някакви славяни и прабългари от Азия, славяни са дошли от блатата при Полша и не са намерили нищо на България. Че не е имало преди това никаква християнска култура. И чак под гръцко влияние, след покръстването на българите, кавички, в 865 година, започват в България да се строят църкви. Имало е няколко църкви в римската история на България. Няколко. Тези няколко църкви се оказаха над 900. И тези църкви не са преставали да функционират през вековете, археологически, а исторически факт. Те не са представали. Най-голям импулс получава църковното строителство след реформата на Юстиниан в 30-те години на 6 век, когато се строят на цялата територия на Илирик, т.е. източната част на Балканския полуостров, от източната империя, без района около Цариград, там се построява толкова църкви, колкото в следващите 5 века няма да се построят в цяла Европа. Тези църкви се строят в един много кратък период, между 535 и 560 година. И след 560 година започват масово да се разрушават. Отначало се твърдеше, че били ги разрушили варварите, славяни, като дошли в Римската империя, но след това се оказва, че тези църкви, включително няколко епископски центра, са унищожени по най-систематичен начин. Най-интересният пример е с архиепископския център Юстиниана Прима, който е на 30 км от българската граница в сръбска територия, който бил и най-големия град. Всичките строежи от него, това са били 9 монументални църкви в него и големи крепостни стени, всичко е сринато и материалът е изнесен далече
че не се знае къде е отнесен. И чак от 1912 година започва да се правят разкопки там, разчиства се целият район и се намират не повече от 300 малки предмета. Всичко е по такъв начин изнесено и укрито, за да не остане никакъв спомен от него. В землянките на славяните, предполагам. Да. Разрушили са църквите и са направили кошаривата. Всичките тези неща са съвършено нови не само за нас, но и за световната наука. Едва от 70-те години нататък започнаха да се правят сондажи и да се намират една след друга тези разрушени църкви по цялата територия. За нашите земи е много труден фактът, че на мястото на старите селища се строят нови градове. В Несебър, например, културният слой е 12 метра. Същото и в София. Българските граждани виждат какво се намира в центъра на София, което не е унищожено преди това. Но всичките тези неща създават съвсем нови предпоставки за науката. Налага се ново разчитане на паметници. Аз не отговорих напълно на въпроса какво печели Мие от цялата тази история. Неговата теза за италианския предренесанс в Византия среща насмешките от всички останали присъстващи на конгреса. Така че той не успява да защити своята теза, но въпросът откъде идва тази култура остава все още открит, защото по това време не се знае нищо или почти нищо, нито за стенописите от Иваново, а даже и за стенописите от Бояна, за които доклада, който приготвя за ЮНЕСКО по поръка на Комитета за култура, старши научен сътрудник Магдалина Станчева, пише, че боянските стенописи са паметник на византийското изкуство в България. Този въпрос съм го разглеждал подробно в книгата за Иваново и за мен остана много важен въпросът за бачковските стенописи. И там намираме още един случай вече с наследника на Мие. Това е руско-френския учен Андрей Грабар, който 1920 година, 24 годишен, емигрира в България, подкрепен от археологическия институт в лицето на неговия председател Богдан Филов, получава възможност да обиколи всички български паметници, заедно с, както той пише в своите спомени, с един отличен фотограф и с едно магаре, което носи материалите и триножник. В тези 2 години и половина той отива за няколко дни в Бачковската косница и прави първата публикация за нея. Не искам да се впущам тук в повече подробности, но те са дадени в публикацията на неговото изследване в известие на Народния музей в София. И само с едно изречение ще кажа, че той пише там, това е единственият паметник на византийското изкуство от 11-12 век, с който разполагаме, за който е основан в 1085 година и неговите постройки са от тогава, а по-скоро от 12 век. С какво обяснява той това нещо? Защо не са от него направени, ами са от 12 век и след това всички учени след него остават с това негово доказателство, без да се замислят и без да видят даже тези паметници. В Съветския съюз тази теза се поддържаше от Виктор Лазарев, който прие тезата на Андрей Грабар и не само, че я прие, ами наложи на своите ученици да я утвърдят в България. Една негова ученичка написа монография по този въпрос, с която да докаже, че тези стенописи нямат нищо общо с Бакорияни, с основателя на манастира, ами че са направени 1 век по-късно. Макар и тя да не каже каква полза има тя и изкуството от факта, или от твърдението, че те са възникнали 1 век по-късно. Там с този въпрос беше свързана и другата църква в Бачковския манастир, Свети Архангел. По нея се водеше също много дълго спор. Даже в моята монография за нея
съм написал, че за никоя друга българска църква не са се водили толкова много спорове, както за нея. Един български учен в кавички, архитект Стефан Бояджиев, старши научен сътрудник, накрая е професор в Богословския факултет, при все, че той наляво и надясно, без да бъде питан, навсякъде заявяваше, че е атеист и че няма никакво отношение към религията, към християнската религия и към нейните паметници. И той не само, че защитаваше една теза, за която нямаше никакви доказателства, но и правеше всичко възможно да бъдат унищожени всичките доказателства за това нещо. По това време, значи 60-те години, 1965 година нататъка, това бяха и 3 години, в които аз бях на служба в Института за паметниците в България. И бачковските стенописи и ивановските стенописи бяха двете основни теми на моите научни занимания. Ръководител на обекта за Бачковския манастир беше архитект Никола Мошанов. Тук трябва обаче да отбележа още едно нещо, което беше порокът на цялата българска култура. Комунистическото ръководство. Точно по това време, като започнах аз работата си в двата обекта, ивановските стенописи и Бачковския манастир, се проведе реформа в Института за паметниците на културата, в който новоназначения главен счетоводител, Разпопен поп Пилев, обяви, че Институтът за защита на паметниците и за възстановяване на паметниците на българската култура трябва да работи на стопанска сметка. Няма да влизам в подробности по този въпрос, но това беше фатално за цялата проучвателна дейност. В конкретния случай, ръководителя на възстановяването на целия манастир, а той имаше още няколко такива големи обекта, нямаше право да прави никакви разкопки, никакви изследвания. Но въпреки това той направи тези изследвания и намери някои материали, които доказват с точност до година, че строежа на Бачковската костница е станал точно по времето, когато е основан манастир. В тази книга, която сега се пуща от мене в интернет, засягам само повърхностно въпроса. На него ще се върна още веднъж, макар че по този въпрос съм писал доста обширно във връзка с църквата Свети Архангели. За тази църква Свети Архангели също Стефан Бояджиев имаше една своя теза, че църквата не е построена преди 18 век. Той не беше правил никакви сондажи, никакви изследвания на материалите на обекта и сложеше само от своите окомерни решения. Архитект Мошанов и аз направихме двамата, макар че това за мен беше абсолютно забранено, за него също не беше желателно, сондажи в структурата на двете църкви. В тези материали влизаха голям брой фотоснимки, които направих аз с моя фотоапарат 6х6 и той с неговия, т.е. служебният му апарат, малкоформатен апарат. Моите снимки от сондажите, които бяха много важни, се запазиха. Той беше длъжен обаче да предаде своите материали в Института за паметниците и там изчезнаха тези материали. Малко по-късно, всичко става значи 70-те и началото на 80-те години, синода, Светия синод, налага на Института за паметниците да махне архитект Мошанов от обекта, макар че преди това беше представен с изключително голям успех възстановяването на стенописите в църквата, нартекса на църквата на Бачковския манастир и в трапезарията. Той не можа да довърши работата по църквата Архангел Михаил. Неговата асистентка довърши и много добре довърши работата. Беше разчистена мазилката, беше разчистена църквата, но не бяха направени никакви сондажи от стенописи в самата църква. Въпреки това, след привършването на работите, което съвпадна с 900 годишнината от основаването на манастира, беше свикана конференция, научна конференция, на която и той не участваше, и аз не участвах. Участваше неговата асистентка и старши научен сътрудник Нели Чанева от Института за архитектура, градоустройство и архитектура, и Стефан Бояджиев участваше.
И на тази конференция става спор, почти се стига до бой. Бояджиев продължава да твърди, че църквата е от 18 век, въпреки всичките факти, всичките доказателства. Въпреки докладата на Нели Чанева и на архитект Станева, по това време се правят също разкопки в църквата, в основите на църквата, които също доказват, че църквата Архангел Михаил, или Свети Архангели, както се нарича, е от времето на строежа на самият манастир, от 10 век, 11 век. Интересното обаче, че материалите, които се подготвят от тази конференция, всичките доклади, които се изнасят на конференцията, изчезват. Запазен е само доклада на Дуйчев, който бил запазен от един историк, но той няма никакво отношение към датировката на паметника и към целия спор. И запазен остава доклада на, разбира се, на Стефан Бояджиев. И Стефан Бояджиев след 90-та година отпечатва своя доклад. Като мисли, че всичките други материали, включително фотоснимките, които беше направил Бушанов, не съществуват вече. А едно копие от снимките, които се направиха от сондажите, притежавах аз. И всичките тези снимки ги публикувах в моята книга. Имах последна среща с Стефан Бояджиев, по това време беше вече на 86-7 години, 2007 година, след като беше вече излезна моята книга, първият том Българската архитектурна школа, в който едната от частите е посветена на църквата Свети Архангели. Той поддържаше още тази тема. Не се стигна до бой, защото аз не съм склонен да водя побоища с него. Присъствал съм на няколко пъти, в няколко случаи, когато са го били за такива негови изказвания. Единият от тези случаи беше в Института за археология, Археологически институт в София. Но българската наука този въпрос остава все още висящ. И това ми налага сега да се върна още веднъж във връзка с костницата и във връзка с... Макар че въпросът с църквата Свети Архангели съм го разгледал вече основно, но в една малко по-съкратена форма ще го добавя в една студия сега, включително моите заключения за датировката и интерпретацията на паметника. Това е следващата моя работа, която не влиза в предназначената за скоро време да бъде пусната в интернет книга, която е готова вече, но надявам се, че ще ми стигнат силите, за да мога да довърша въпроса с Бачковския манастир, поне по този начин, както аз го виждам. Ще повторя, че аз имам единствен всичките тези материали, които доказват атрибуцията и хронологията на манастира. Струва ми се, че това не е всичко, което искате да кажете по темата. Само ще добавя, че за мен беше необяснимо, до някъде необяснимо, защо толкова много пъти се повдигат спорни въпроси с Бачковския манастир. Един от спорните въпроси беше с погребението на патриарх Евтимий. След като, мисля, че 1907 година се открива един гроб, в който се намира даже една дъщица, на която е написано, че в този гроб, погребан патриарх Евтимий, цялата българска наука възстана тогава, че това е фалшификат, че не може да бъде гробът на патриарх Евтимий, и въпросът беше приключен, докато 80-те години отново Богданов се занима с този въпрос и даде даже голяма книга по въпроса. Но и по този въпрос Светия Синод на Българската църква има своето отношение, и то е, че патриарх Евтимий няма нищо общо с манастира. Защо държат на това нещо, не ми е известно. Един въпрос за мен е оставал обаче открит. Защо Бакорияни построява на това място точно този манастир? Под църквата Свети Архангели, която минава до преди 2 десетилетия, се твърдеше, че е двоетажна църква, а всъщност тя е построена върху един масивен строеж от много векове преди това. Какъв е бил този масивен строеж, не се знае. Той е на големи стълбове построен. Малко по-късно се построява и разширява се и голямата църква на манастира, и когато се правят разкопки през 80-те години, се намират и още стълбове на това място. Значи този грамаден
строеж, наистина много голям, грамаден строеж, масивен строеж, е бил много по-голям по размер. Както знаем, в античността такива строежи са правили само за цели, религиозни цели. Макар че по нашите земи нямаме друг такъв случай на подобен строеж. Но, както ви казвам, има някои въпроси, които остават неразрешени. Няма да се мъчим тях да ги разрешим, но това, което знаем, е, че мястото, където е построен Бачковския манастир, от хилядолетия се е считало за свято място. Там има свещен извор, на който са намирани също антични обекти, и че по всяка вероятност той е бил свързан и с тези, как да ги нарека, еретици, които под името павликяни живеят в продължение на много векове по същата тази област. Но, както ви казвам, това е един въпрос, който за мен остава открит. Ще се занимая сега само с тези неща, които са абсолютно доказуеми, за които имаме възможност да представим съответни свидетелства, а за никой друг български архитектурен паметник не разполагаме с толкова хубави и толкова много исторически свидетелства, както за Бачковския манастир. Да, така се свързаха двата въпроса. Освен това, което казахте за мястото, че привлича и така наречените православни и тъй наречените еретици павликяни, има ли нещо особено и в типика, в богослужението, например? Това е една много интересна тема, защото се оказа, че при все, че за Бачковския манастир и за един от най-известните манастири в Византия, манастира Христос Пантократор в Цариград, разполагаме с толкова документи, с толкова важни материали, сколкото за никой друг български паметник не разполага. Оказва се, че след като са писали много известни учени за типика устава на Бачковския манастир и за устава на манастира Пантократор в Константинопол, в Цариград, не забелязват няколко много важни подробности, които са характери само за тези два манастира и които свързват двата манастира един с друг. И по този начин осмислят и строежа на църквата Свети Архангели в Бачковския манастир. Манастира Пантократор, Христос Пантократор, е построен от Йоан Комнин с специално предназначение. Ние до сега не знаем какво е било предназначението на църквата Свети Архангели в Бачковския манастир. А от типика на манастира Пантократор, който е след Бачковския манастир построен, научаваме за предназначението на тази църква и изобщо предназначението на целия манастир. За пръв път в историята на православието се основава един манастир, Бачковския, на който предназначението не е да се правят молитви, да се отправят молитви към Бога за благото и за спасението на народа, а за мира, душевния мир на неговия основател. В този смисъл всичко това нещо е много добре формулирано в типика на манастира Пантократор. И в този манастир Пантократор има една малка църква, много малка църква, посветена също на светите архангели, всъщност тя е на свети архангел Михаил, която е точно до семейната гробница на Комнините. Според типика на този манастир, всеки ден службата започва с запалване свещ в църквата Свети Архангел Михаил и четене на молитва. Молитва за императора и неговите наследници, почиващите в гробница. В типика, устава на Бачковския манастир, е писано подробно. Монасите, освен поддръжката, която получават от манастира, получават много високи заплати, които ги поставят на нивото на добре заплатените членове на бюрократичната система в Византия. Но те нямат никакви други задължения, освен да четат молитви в паметта на основателя на манастира. Забранено е тяхното излизане. Те нямат право на никакъв отпуск. Веднъж в годината има панаир в манастира, където се докарват неща за продажба и за покупка от монасите, но
навън от манастира те нямат право да ходят. Всичкото тяхно съществуване, ден и нощ, е свързано с тяхната задача, за която е много добре заплатена, но е само памет на основателя на манастира. Който е? Бакорияни. Григорий Бакорияни. Какво е известно за този човек? Неговата история е много интересна. Той е роден в граничният район между Грузия и Армения и принадлежи към православната религия, гръцкото православие, а не към грузинското и не към арменското. Според устава на неговия манастир, както той го е написал, в него нямат право да живеят, да влизат като монаси от други народи, други народности. Разбира се, няколко десетилетия по-късно това нареждане вече не съществува. Гърците постепенно заемат основната част в този манастир. След падането по турско робство, той запазва своята самостоятелност до 18 век, когато е стигнал до някаква материална криза и погърчените българи настояват да премине към гръцката патриаршия и по този начин загубва самостоятелността си и става част от гръцката патриаршия. След освобождението се водят дълги спорове, международни спорове, докато накрая Международни съд присъжда собствеността на манастира на българската държава и гръцките монаси го напускат заедно с архива и с ценностите на манастира. Това с няколко думи за самия манастир. Но най-интересни са подробностите, които свързват двата манастира. Пантократор и Бачковския манастир. И точно тази подробност, защото за мен е необяснимо как може толкова много историци да четат и двата типика. Всъщност не знам колко от тях са прочели устава на манастира Пантократор. Те пишат само за феодалните отношения, а че се създават съвсем нови отношения между църквата и държавата и народа в този манастир, никой не го забелязва. Нямат очи да видят или не искат да видят? За мен е много трудно да разбера кое е пожелание, кое е от глупост. В продължение на десетилетия се търсят подобни църкви в Грузия, както тази църквата Свети Архангел. И намират една двоетажна църква там, която по толкова прилича на църквата Свети Архангел Михаил, колкото всяка една църква, която е църква. Абсолютно по нищо друго. Аз съм показал снимки. Но това беше достатъчно важно обстоятелство да може представител на Българската академия на науките, на Института за археология, за градоустройство и архитектура, да ходи многократно в Грузия, да изнася доклади, да се съставят конференции за връзките между грузинското и българското изкуство и така нататък и така нататък. Но отиват значи на хиляди километри да търсят подобни църкви, а не знаят, че в Хилендарския манастир има една църква, която отговаря напълно на предназначението и на вида на църквата в Бачковския манастир и на църквата в манастира Пантократор. Това е една съвсем малка църквица срещу входа на съборната църква на Хилендарския манастир, долепена до кулата на Свети Сава. Пак ще повторя, най-малката църквица в Света гора, за която съществува преданието, тя се нарича също Свети Архангели, Архангел Михаил, и съществува преданието, че е построено от цар Душан. Но сръбските автори не могат да допуснат, че най-великият сръбски цар, който цели 9 години царува, е можал да построи най-малката църквица в Хилендарския манастир. А тази църквица е имала същото предназначение, каквото е имало предназначение църквата в манастира Пантократор и църквата Свети Архангели в Бачковския манастир. Не целият манастир да се съберат всичките монаси, ами един или двама или трима монаси ежедневно да бъдат там и да
да се молят за паметта на тяхният основател. Това беше също едно много интересно откритие и много интересна подробност, защото и тя също решава въпросът кога, от кого и с каква цел е построена църквата Архангели в Бачовския манастир. Независимо от всичките данни, които се събраха от сондажите около църквата, проблема беше коя църква е построена по-напред. Дали църквата Свети Архангели или пристройката на съборната църква в Бачовския манастир. И това нещо може да се види само на ръба на двете църкви. И за да се види, трябваше да се поразкърти малко насилка и се видя. И се направиха снимки. И снимките са публикувани. За финал да ви питам, докъде стигна подготовката с печатното издание на предишната ви книга «Гръцкия дневник»? Електронното издание вече може да се намери в извора и се сваля, но предполагам, че някои читатели може да изберат да предпочитат хартиеното, печатното издание. Книгата от понеделник е вече пусната в книжарниците. Не, ще кажа, защото само в една книжарница е пусната за удобство на разпространителите на книгата и на читателите на моите книги. Това е малката книжарница Книжици, български книжици, което е градинката срещу бившия военен клуб, бившето офицерско събрание. Градинката пред Кристал е известна. И книгата се продава там. Книгата е в много малък тираж и предполагам, че в много кратко време ще се разпродаде. Но затова пък има в вашия форум, има и в портала Скрипт в интернет. Всеки може безплатно да я чете, безплатно да си я свали, безплатно да я разглежда и да спори. Тази книга имаше също две предназначения. Едното беше да обясни една част от моите научни занимания. И то много съществена част от моите научни занимания, които в продължение на повече от 10 години провеждах извън границите на нашата държава. Впоследствие към тях се прибавиха и пътуването ми до Албания, пътувания до някои други европейски страни, в които са запазени някои паметници български. И това е една от основните цели на моята цяла творческа дейност и научна дейност. Да намеря следите на българските паметници през вековете. Аз имах поръчка за едно германско издателство да напиша книга за паметниците на културата в Света гора Атон. Въз основа на договора, който сключих с това издателство, българските власти ми разрешиха нещо, което беше по това време почти немислимо за хора от моя тип, да пътувам на свои разноски извън границите на Варшавския договор. В продължение на 12 години аз се възползвах от това право и проучих не само паметниците на културата и изкуството в Света гора, но и голяма част от паметниците на българското изкуство и българската култура по териториите, на които се е простирала българската държава. Това бяха 12 години дейност. В тази дейност можах да намеря някои много важни документи, които поставят в съвсем нова светлина българската култура и българското изкуство в по-новата епоха, 18 и 19 век. Имам конкретно предвид една строителна школа, или ателие, или строителна група, ще го кажем, която от последните десетилетия на 18 до първите 4 десетилетия на 19 век построява най-забележителните архитектурни паметници по целия Балкански полуостров. Като нейният шедьовър е църквата на Рилския манастир. Но между нейните паметници са и няколко джамии. Значи на тези майстори целта им е било да построят молитвени домове, съобразно с изискванията на определена религия. И съобразно възможностите, които те имат. И създават едно много голямо изкуство.
Няма защо да обяснявам какво представлява за нашата архитектура църквата на Рилския манастир. Но, докато църквата на Рилския манастир е известна за всеки българин, броят са на пръсти тези, които могат да кажат няколко думи за църквата на Зографския манастир. И за църквите на още 8 други манастира, съборните църкви на 8 други манастира, които са построени или престроени от същата тази строителна група. За мен беше много важно в тези мои пътувания да направя пълно заснимане и проучване на стенописите на Захари Зограф в Хилендарския манастир. В манастир Велика Лавра на Свети Атанас, гръцкия манастир. Откраднатите снимки. Тези снимки имат криминални истории. И във връзка с тези криминални истории ми се наложи да напиша също няколко думи. Много снимки ми бяха отнети, бяха публикувани в течение на десетилетия от видни членове на нашето общество или съзнанието на тях, а това са няколко професори от това време, началници в иерархията на църквата, в иерархията на държавна сигурност и така нататък и така нататък. Една дейност, която завърши с открадването на Паисиевата история и връщането си това на Паисиевата история на нейния законен притежател. Нещо, което за българската общественост остана неизяснено. А понеже през всичките тези години, това бяха годините между 78 и 89, бях свидетел на всичките неща, които ставаха около нашия манастир, с които се занимаваше държавна сигурност и някои нейни служители, които си присвоиха моите снимки и обявиха дори за свои. Макар че имам документи за тях, че аз съм автор на тези снимки, за които те претендират, че си ги направили. А доказателството е такова, че аз всичкото време съм правил снимки с 2 фотоапарата. 1981 година ми бяха отнети от службите над 2300 негатива черно-бели от едно мое заснимане, пътуване в Света гора, и над 500 цветни диапозитива. Черно-белите негативи ми бяха върнати, но цветните филми не бяха върнати. Беше ми казано, че били повредени по време на проявяване. Тези снимки в продължение на десетилетия бяха публикувани от 2 видни държавни служители, които получаваха съответните хонорари за тях. В книгата си Гръцки дневник аз публикувам документи, с които удостоверявам, че тези снимки са мои. По-добро доказателство от това няма, защото за всяка цветна снимка, публикувана от тях, имам черно-белият вариант от тази снимка. Е абсолютно невъзможно това нещо да се повтори, същата конфигурация да се повтори дори при снимането на икона или при снимането на един стенопис, а да не говорим за снимането на външни обекти. Но до този момент нямам никакви реакции по този въпрос. Интересно е, че книгата Гръцки дневник до сега е ползвана от над 1500 души. Благодаря ви, господин Челенгиров, за отделеното време. Няма да ви губя повече от вече отнетия 1 час. Пожелавам ви крепко здраве и да сте все така продуктивен. Имате много фенове сред изворчаните. Историята и истината имат нужда от вас. Благодаря. И аз ви пожелавам на вас и пожелавам ви да можете да изтърпите при тези страшни условия, които са създадени сега в България. И за които просто не виждам по какъв начин може да бъдат избегнати.